С синьо гориво се отопляват най-големите парници в страната. Повече от 70% от производителите, които отглеждат продукция в стоманено стъклени оранжерии, разчитат именно на газта. Тя е най-екологично чиста и най-енергийно ефективно. За нас това е един от най-важните компоненти, особено за зимното производство. Последиците от поскъпването ще са сериозни, категорични са от бранша. Абсолютно нашето производство ще стане нерентабилно и оранжериите ще фалират. И в крайна сметка пак стигаме до това, че такова оскъпяване е абсолютно лудо. То е немислимо за нас, тъй като цената на домата и на краставицата от оранжерийното производство, тя се формира най-вече от отоплението. Това ще се случи като следствие от вноса и по-евтиното полско производство. Дори и оранжерийните земеделски стопани да разсъдят продукцията си през март, пак се налага използване на отопление. Браншовиците посочват като неоснователни мотивите за поскъпване на синото гориво. Дружеството Булгаргаз имало задължение. Ми хубаво, аз ако имам задължение към банка, ще спре ли държавата, за да може да се изплатава задълженията? Фермерите, които имат кредити и потребителите, ще бъдат най-засегнати от поскъпването. Припомняме, че поради ниските температури тази зима цената на краставиците и доматите беше около 4 лева. Това означава, че до година при неблагоприятни климатични условия тя ще се покачи с още 30%.